Тръгвайте отгоре! Тръгвайте нагоре! Те са много близко, бе! Yeah, one on the road, one on top! Two in the bushes to the left! Да, защо? Защо? Може да знам? Чакаме някаква армия да правим засада! Just hold fire! Hold fire! Защо да спрем? Кажете! Ви коя армия сте? Коя армия сте? И ние нямаме сделка с вас! Ви ни не платихте реално! Добре, спираме! Спираме тогава! Спираме! Ceasefire! Имаме, да. Помогате ли да изакуваме нашите хора? Пратете един медик! Ние сме групата, която... Да, да, ама някакви... Ние получихме съобщение, че чакаме армия от точно тази посока. Явно нещо се къса комуникацията. На нас ни казаха да се обадим на командването преди да влезем в лагера. И ви зато и бяха толкова шумни, реално. Еми да. И в момента, в който стигнахме тук, аз обадих по станцията, че сме, че вече виждаме лагера и тогава открих тога. Ти ударен ли? Да. А Валя ударен ли? А Валя трябваше да е наша. Ма ти да, ти нямаш лента на медик, реално. Yeah, you can. Не, не, сега. Да. Това означава какво? Еми, сега ще го излекуваме него. Не, не, ще го излекуваме. Стабилизиран ли? Това какъв е задъчно? Гърга, виж каква хубава събичка имам. Това това се викали там да ги How can I let you know? I mean, honestly, we don't have radio communication right now. I mean, I was following them. Moving. Aren't you reading my mind at this point? But it moves so fast. I was trying to forget. Are you fogging? Actually, it worked that well. Ah, what got it?